Трудрайвер, здравейте! Здравейте! Може ми тръгна с вас с приятели на Ергенско в чужбина, обаче не мога да се свържа с тях. Може ли да проверите дали всичко е наред? Да, веднага ще звънна на менеджера и ще ви се обадя обратно. Става ли? Добре, благодаря. Супер, до скоро. Ало, шефе, какво става? Марто, звъня ми на Владо, жена му. Каза, че не може да свържи с него. Какво става? Къде сте? We fucked up. Ами, в момента пътуваме към границата, обаче стана малка ситуация. Понеже момчета бяха решили да го изненадват явно и го качиха опоен в колата. Той буквално спеше през целия път. Добре, и какво стана? Спряхме, помолиха ме да спрем на едно крайпътно заведение да си вземат нещо за пиене, обаче като се върнахме при колата, младоженеца липсваше. Честно ли? Да, и в момента го търсим. 5 човека сме се пръснали в една горичка и го търсим. О, боже, ужас, ужас. Имате ли нужда от съдействие? Ами мисля, че ще се оправим, ама ако нещо ще ти звънна пак. Значи, ако не го намерите, булката ще ме обезглави. Предполагам, че тук до близкия половин-един час ще ти върна обаждане, търсим го. В момента няма къде да е, тук някъде трябва да е. Добре, чакам да ми се обадиш с информация. Добре, звънете. Аз ще успокоя някакси. Добре, окей. Здравейте, говорихме преди малко. Да, здравейте. Менеджера каза, че всичко е точно.